Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Спорт в обектива на канал 3. Аз съм Филип Боков. Изключително интересни новини днес успяхме да видим в изминалия ден, свързани с спорта. Много спортни събития имаше. Днес националният ни отбор по футбол се събра в Правец, проведе тренировка. Селекционерът Любослав Пенев направи изключително любопитна пресконференция, на която отговори на голяма част от своите критици за изминалите няколко мача от европейските квалификации. Ще ви покажем цялото изявление на националният ни селекционер. Ще обърнем и внимание на най-големия боксов матч за годината, дългоочакваната среща между Кубрат Пулев и Владимир Кличко. Наистина напрежението започва да ескалира между двамата. За пореден път имаше изостряне на нервите с опити за игрички между двамата боксьори, които ще се срещнат в събота на големия ринг. Ще ви запознаем и с това какво се случва в младежките ни национални отбори. Младежите до 21 години заминаха за лагер в Сливен, а юношите до 19 пък отпътуваха за Израел, където ще вземат участие в европейски квалификации. Какво се случва в отбора на Левски, след като сините подновиха тренировъчния процес след 2 дни почивка, след като загубиха с 0-1 като домакин, простете, на Берое. Всичко това през следващите 60 минути. Началото обаче е за боксовия матч между Кубрат Пулев и Владимир Кличко. Вижте какво се случи днес и защо се провали пресконференцията на българския боксьор. Кобрата остана пред вратата на залата за пресконференция преди двубоя и не пожела да влезе в нея. От менеджерската компания на Кличко не са допуснали екипа на Пулев, промоторите, менеджерите и хората от администрацията. В същото време демонстративно сложиха стол на неговото място върху масата в залата. По-късно във Facebook страницата си Кобрата заяви: «Долните номера на световния шампион те първа започват. Това не отива на световен шампион на 4 федерации с толкова голям опит и с такова име. Искат да ни притиснат по всякакъв възможен начин, да ни е некомфортно. Една психологическа игра, за която те изобщо нямат представа, че аз съм толкова добре подготвен, все пак съм от България», каза Пулев след скандала. Световният шампион Владимир Кличко коментира инцидента последния начин: «Дано в събота не ми се налага да съм сам на ринга и да правя бой с Сянка. Жалко, че Пулев не е тук сега. Той позволява на неговия менеджер да му промива мозъка. Иначе Кубрат Пулев е добър човек. За да се стигне до двубой с мен, се е боксирал и победил доста добри опоненти», допълни Кличко. В същото време един от спаринг партньорите, който помага на Кубрат в подготовката му, руският боксьор Евгений Орлов, даде интервю, в което заяви, че Кобрата е с по-голям шанс да победи Кличко. Да, я считаю, что у Пулева шанс, даже больше, чем шанс. Он очень хорошо готов и готовится сейчас. Да пожелаем всички успех на българският боксьор и наистина да се надяваме, че той няма да се подаде на игрите, които му спретва руският шампион. Преминаваме вече към темата футбол, защото предстоят поредни квалификации за българският ни национален тим. Нека да видим и сега какво е положението в квалификационната група H, където е нашият тим. Виждате резултатите от последните срещи, които се играха. За съжаление, България загуби като гост на Норвегия с 1-2. А това е класирането. Хърватия и Италия са начело, съответно с 9 точки, Норвегия с 6, а България е зад тях с 3 пункта. Без точки до този момент са Малта и Азербайджан. Така че пред българския тим имат всички шансове да спечелят нови 3 точки при домакинството си на Азербайджан. Днес селекционерът Любослав Пенев даде пресконференция, на която обясни какво е състоянието на тима ни преди тази среща и какво се случи след нападките към него, след двете поредни загуби в предишните срещи на националният ни тим. Нека да чуем Любослав Пенев. Положението е добро. Винаги е добро, винаги е било добро, без значение дали биеме или губиме. Положително настроението, видях ги момчетата и радвам се, че идват с добро настроение. Заповядайте, колеги. Темпо. Дайка. Всички наредни са здравословно. Сега, някои са играли повече, други са играли по-малко. Доктора проведе индивидуален разговор с абсолютно всички. Едни ще тренират повече време, други малко по-малко.
трети на облекчен режим, така че добре, цялата група е в кондиция. Си финалски, как се го сме прави, изнявам се? Не, не, добре са, момчетата. Направих си и някои изследвания. Сега не е нужно да ви казвам имената, може да се окаже нещо маловажно. Това е типично, все пак футбол е контактен спорт, така че без да алармираме в повече. Не случайно и направих лагер сбора в понеделник, което е днес. Петък, събота играят, неделя, да пътуват спокойно, кой каквото трябва да го свърши в уикенда и да се видим днес, не както друг път в събота или неделя. Не е случайно, с оглед и на свободно време, и на мачове, а и плюс това не играем в чак другата неделя, т.е. неделята, която идва. Имаме цяла седмица за много работа, която трябва да извършиме и времето е в случая достатъчно. И ако има контузии, да бъдат възстановени, но няма тежки травми, с изключение на Гаджев, за което всички съжаляваме. Вчера беше опериран успешно и му пожелаваме бързо възстановяване. Гъргоров също отпадна, знаете, последния момент. Беше контузен последния матч, може би последните 2-3 матча е бил не на 100%, но играл така, не и напълно възстановен, което, разбира се, си дава отражение, което също отпадна от групата. Но има кой да замести тези отсъстващи хора, и лагера започва по съвсем нормален начин. 24 часа на въпрос за психическото състояние. Аз ги намирам футболистите пак казвам, добро настроение и с желание за работа. Това никога не е отсъствало. Никакъв случай. Да, получиха се два негативни резултата и това в никакъв случай не ни се харесва. Не ни се харесва. Винаги сме казвали, че даже и да повторя някои неща, които сме говорили при това. Нашия отбор, нашите футболисти, ако не са между 90 и 100%, всеки, разбира се, най-близко до максимума на своите възможности, нашия отбор е доста посредствен. Доста посредствен. Да, когато сме окей на максимума, вече сме коренно различен отбор. И не знам дали съм го споделял. Ние сме отбор, който сега, ако трябва да се мерим психически, физически и технически срещу отборите на Италия и Хърватска, няма как да се получи. Ние трябва да разчитаме на колектива, битка от първа до последна минута и тактическа дисциплина. Така може би да преодолеем тези съперници. Така че нашата ситуация, особено на мен, ми е пределно ясна. Няма лесни съперници. Всички няма маловажни мачове, абсолютно всички са важни. Това важи и за точките. Абсолютно всички са важни, но като че ли най-важните са срещу съперници, които са директни съперници за трето място. В случая това се оформя към момент отбора на Норвегия. Така че, може би там точките са по-важни. И всички други точки, които сумираме, са добре дошли, разбира се. И във всеки един мач гоним максимален брой точки. Излишно да го повтарям. Това е реалността към момента, и преди, и сега, и едно близко бъдеще, може би. Канал 3 имаше въпрос. Когато също е важно бъдеще преди изпълком, за кога информация, че има интерес от ВЕЦ към вас, вие вече опитате да защитавате и клубната работа, и така, като на селекционер на националния отбор. Това са теми, които принадлежат на миналото, мисля, че не е необходимо да ги разглеждаме. Тук съм, продължавам да бъда селекционер на България, така че съм на ваше разположение и се занимавам с отбора, с момчетата и както винаги даваме максималното от себе си, за да те да са добре, да работят добре и да печелим мачовете. Към момента имаме малко точки, но надявам се, че това ще се коригира. Началото на квалификациите, само 3 мача сме изиграли, остават много мачове, така че много точки, които трябва да ги разиграем. Една Норвегия ни бяга само с 3 точки. Предвид
матч с Малта, който ви казвате, че няма слаби, няма силни съперници, всички са еднакво сериозни. Все пак Малта приема, значи поне на хартия. На теория, точно така. По-слабите отбори. Предвиждате ли някакво нещо като изненада в състава и ще вложите по-скоро на сигурност? Експеримент, сега, окей, теория, но практиката е нещо коренно различно. Малта загуби много, много трудно срещу Хърватска. С човек по-малко. Много трудно. Сега съм гледал мача и с Норвегия. Да, 3-0, но фрапиращи грешки в подхода, може би, на Малта към мача. Това си е техен проблем, тренировски, не искам да се бъркам. И разбира се, и с човек по-малко също загубиха с минималото 1-0 срещу Италия. Така че, пак казвам, силен и слаб, аз казвам, няма лесни съперници. Може да се лесни, ако ние играеме с един добър ритъм, една много добра динамика и изпълняваме абсолютно всички поставени задачи. Защо го казвам това нещо? Да играеме така. Защото след, особено след втория матч, първо долових от част от изпълкома, така специфична подкрепа, нали? Това е от към изпълкома. И така, след това чух коментари. Много сме тренирали, малко сме тренирали, много тактика, малко тактика. Какво да правим? Ние имаме 2 тренировки, 3 тренировки. Аз трябва да ги ангажирам максимално. И трябва всяка един детайл, всяка една подробност да им бъде предоставена на тези момчета. Аз след малко ще имам разговор с тях. И той ще бъде много така по-подробен. Нали, така, някои тънкости ще им ги разкажа. Значи, ако има нещо, се казва и се работи. А не след като мине матча, какво правим сега? Значи, това се казва преди матча. Мога, не мога. Ставам, не ставам. Никой не го кара на сила да играе. Не случайно съм извикал и почти същия състав с много малки изключения. Много малки. Тоест, има нещо, което е останало зад нас и трябва да си го позабършиме. Да си го кажем така приятелски. Иначе нямах абсолютно никакъв проблем да сме на 7, 8, 10 човека. Има какво да направя. Имам алтернативи, имам идеи и това ще се случи. Но сега този разговор и, разбира се, така малко по-обширен, ще го проведа с футболистите. Защото е много интересно да коментираме през пресата претенциите, които имаме. Претенциите къде се защитават, ако не е тайна? Аз ви питам нашия отговор. На терена. Когато имаме тренировка, ако някой има претенции, трябва да ги защитава на терена по време на тренировка. Там трябва да е най-добрия да си извоюва място в групата. Не казвам, че ще започне да играе. В групата. И евентуално, ако му дам минути, ти къде отиваш? Чакай, обясни ме човека, че имаме правила тук. Малко тук, ама след това. Застани си там. Обясни ме човека. Приятели, те разбират, ти не разбираш. Те са объркали. Само ти не си разбрал. Така, стигнахме до претенциите в рамките на майтапа. Няма проблем, това са сериозни неща. Така, след като имаме претенции, значи ги защитаваме по време на тренировката, за да намерим място в групата. Ако случайно, или т.е. дам минути да си играе, точно в тези минути, по време на официалния матч, всичките тези, които имат претенции, трябва да ги защитават. И т.е. да ги защитат 2 пъти или 3 пъти по-добре, отколкото по време на тренировката. За да кажат, охо, треньора, имай ме в предвид. Треньора, имай ме в предвид. Треньора, имай ме в предвид. Така се прави. А не на приказки, защото много приказки обаче, когато трябва да играеме и когато ми трябва дела, това не се случва. Да, аз съм треньора, старши треньора, селекционера и си носа пълната отговорност. Затова темата тръгна от там, че съм повикал почти същите, да заметеме и да продължиме напред. Така че след малко ще има продължение на този разговор. Така, с повечко неща. Мисля, че съм много ясен и много точен. Бене, те и после дари. Аз имам два въпроса. Не ли споменахте изпълкома всичко, което се говори за вас, повлияли ли да се превали в някакъв начин? Бях много притеснен, да ти кажа честно. Ма много притеснен бях. Почти не можах да спя. Можете ли ви сега да не обръщате внимание? Ми не обръща внимание, или препиша? Много. Ми не обръща внимание. Какво се прави в такива случаи? Какво се прави? Който иска да ме чуе, който не иска да не ме слуша. Какво се прави? Подкрепя се треньора, след 2, 3, 5, 10, абсолютно всички подкрепят. Дали са за или не, се подкрепя треньора.
И ако са съгласни след 4-5 дена, казват да, продължаваш. Ако не, довиждане, махат ми, приключваме. Това е. А не от тук, от там, той и он е да ми се обажда. Кой разбира, кой не разбира, да ми дава съвети. Като толкова много разбират, до сега на моето място. Ето, ставам и сега на другото място. Да заповядат. Да заповядат. Ето го мястото свободно. Нали? Така че това е темата. На мен нещата са ми кристално ясни. Не се преценявам от абсолютно нищо. Така че да, спрем с тази тема. Не, не е необходимо. Това ти казвам, не обръщам внимание. А, ще има една поговорка. Кучето си лая, кервана си върви. Ако толкова ме да кри, толкова знаят и могат да заповядат. Никакъв проблем. Заповядат, свирка, анцок давам и така. И приключваме. Докато аз съм тренер, се работи по начините, които аз ги намирам за най-добри за отбора, по методи, която аз съм преценил, че най-правилната, и така ще продължавам до последната минутка, докато аз съм селекционер на националния отбор на България. Това е ясно и точно. Ако ми изнася, изнася. Ако не, ще ви здраве. Втория въпрос. Може би ще има малки корекции в тактическата постройка и изисквания към футболистите, които ще започнат матча. Това със сигурност. И повече не мога да разкрия, просто трябва да го протренираме това нещо. Аз лично от това... Основна не. Значи, има няколко причини. Тя не е една причина. Но да не се връщаме назад. Ясно е, не съм доволен, вие не сте доволни, моят щаб не е доволен, футболистите също не са доволни. Не изиграхме както трябваше тези мачове. Има си ги обясненията и аз ги знам. В никакъв случай не искам да се застраховам и да казвам, че ние ще продължиме по същия начин. Даже аз съм леко изненадан, леко по-скоро доста изненадан от това, че изиграхме два слаби мача един след друг. Под мое ръководство това не сме го правили. За сега. Това е единствения случай. Два мача един след друг. Или поне полувремена. Сега да не... И... Много нещата не са се променили. Анализирал съм подготовката за предишните два мача, абсолютно всичко, което сме направили. Едва ли ще има много сериозни промени в начина, по който ние ще се подготвиме. Всичко е свързано с тактика и стратегия. И всички тези момчета, които са извикани на лагер, трябва да са готови за това натоварване. Няма как. Трябва да мислим и трябва да сме концентрирани в работата, която ни предстои. Има много теория, съобразявам се, кой е играл много, кой по-малко и разбира се, физическо натоварване е различно. Песта ги и едни тренират повече, други по-малко. Аз знам колко минути са изиграли, всеки един. И се опитваме в тези случаи една седмица максимално да вдигнем отбора и той разбира се да бъде на нужното ниво за тези 90 минути. Единичен матч, това до някъде така дава някакво спокойствие. И на мен, и на футболистите предполагам, не е двоен матч. Така че следващите три матча са единични. Се надявам, че ще ги изиграме по най-добрия начин. Не е невъзможно да има слаб интерес. Започвам отзад напред. Не е невъзможно. Но и пак повтарям, момчетата, отбора има нужда от публика, който прецени и иска да подкрепи отбора, да заповяда. Сигурен съм, че няма да бъде затворен стадион, няма да играем пред празни трибуни. Имаше други два матча, в които така имаше доста крайни прояви. И мисля, че те малко или много ще ни
така послужат за чадър и ние да минем между капките в случая. Така че аз съм сигурен, че ще има публика. Колкото толкова, се надявам да бъде да повече. Момчетата имат нужда от тази подкрепа. И това се показа и в последния матч срещу Хърватска. Въпреки, че играхме слабо, публиката беше на ниво и то последно беше с отбора. Така трябва да бъде, разбира се, всички искаме отбора да играе добре, но в трудните моменти е важно да подкрепиме тези момчета. На тях също не им е лесно, те също искат да побеждават, искат да печелят точки и искат да отиват нагоре и евентуално живота и здраве да играеме европейско първенство. Гледате ли още по-напред и за след матча с Малта, планирате ли, защото следващите 6-8 месеца имате само две квалификации? Така е. Да. Има идеи, има предложения, но тези предложения трябва да бъдат т.е. да съвпадат с графика на УЕФА. Т.е. графика и програмата, която ни спуска УЕФА е автоматични и важи за абсолютно всички. Например, ние имаме едно предложение за 25, 6 и 7 декември тази година. Аз няма как да ги извикам футболистите. Половината футболисти са ми от България, те са вече по курортите. Другата половина, едни почиват, а на половинката играят мачове, няма как да се случи. А при това, приемаме този матч, организатори, тези, които ни канят, искат поне едно 70-80% от отбора да бъде изграден от титуляри. Това няма как да се получи. Така че съобразяваме се, имаме идеи, да се надявам, че ще затворим тези теми и ще изиграваме една или две приятелски срещи, съвпадайки с календара на УЕФА, което това е друга тема. Но аз имам там и забележки, и относно и условията, и наредбите, които спускат към А-национален отбор, към едни юноши, например, които пътуват за квалификации и така нататък. Но това може би трябва през футболен съюз да се случи като предложение, като забележка, някаква положителна критика. Не разбрах само с колко гласа има. Колко на колко са? 15 човека, не разбрах. 8 на 7, 10 на 5, не разбрах. Няма значение. В рамките на, нали, така и на шегата и на метапа. Тук съм, продължавам, съм селекционер и ще продължа да си върша задълженията, както съм го правил до момента. Ако някога има някаква промяна в решението, ще бъде информиран и нещата ще се случат под друг начин. Така че съм абсолютно спокоен и продължаваме напред. Това е. За подкрепата на футболистите, беше въпрос. За кое? Дали усещате подкрепата на футболистите? Аз си усещам. Но бих искал да я усещам повече с игра. Нямам забележки. Всичко това, което имам към футболистите, са едни така конструктивни, съдържателни критики. Но го искам повече като игра на официалния матч. Много се стараваме, тренировки и този диалог, аз като старши треньор и моя щаб, винаги сме били отворени за диалог. И когато имаме 10 дена лагер и бягаме от диалога и после го споделяме някъде, на приятели, на вас или на други хора, това не е окей. Значи това не е окей. Идваш да го споделиш тук, сега срещу мен на маста и си говориме, Ние сме едно заедно. Лесно е, когато печелиме, когато биеме, окей, сме всички, се биеме по гърдите. Но когато загубиме, какво става? Остава треньора, поема всички удари, няма никакъв проблем. Аз съм корав тип, но ето там е момента. Да можем с характер да преодолееме тежките моменти. И заедно. Това е основното. И трябва да го разбират. Така че и пак претенциите. Нали? Сега ще им го обясна. Сентенция. Мейтин Любо Пенев, да си знаят. Сентенцията. На терена. Там. Това е. Какво да говорим? Лесно и простичко. Толкова ли е сложно? Много сложни задачи ли им давам? Айде, не може да ме смогна. Не ми стига, спирам. Тя му свърши клавиатурата. Добре. Ако искате да свършваме, че имаме... Тя трябва с втората го. Окей ли сме? Добре ли сме? Добре. Благодаря.